След това преминаваме към гласуване по същество на предложенията, както бяха направени. Първо предложение на архитект Аврамов. Архитект Аврамов го направи анблок, затова ще го гласуваме анблок. Предложението е да отпаднат точки 2, 3, 4 и 5. Моля, който е за да гласува. Направете слайд. Така беше предложението. Абсолютно е така. Архитект Аврамов. Аргументирах се анблок по всички точки, но направих процедурно предложение да се гласуват последователно. Да, но топ дойде след това. Това е ние ги подлагаме по предложението, което ще даде възможност за прецизиране и евентуално коригиране на отношението на част от делегатите за оставане на някои точки. Има желание за изказване, колега? Колега? Да, те са влезли в диалог. Така, обявявам начало на гласуването, моля. После ще ти дам думата. Който е за отпадане на всички тези точки, както беше предложено, моля да гласува съответно или против. Так, първото предложение беше така направено. Вървим едно по едно, аз съм ги записал. На архитект Аврамов беше предложението да стане тържествено за общо събрание и да отиеме да се черпим. Не мога да ви дам думата, докато тече гласуването. Така, 302 човека, прекратявам гласуването, предложението не се приема. След това на другите... Да, благодаря ви много за това. За стенограмата 84 за, 193 против и 26 въздържали се. Така, следващото предложение беше на, за това да се добави към бюджета, да се добавят и представяне на отчети на архитект Банов. Моля, направете слайд за това. Отчети по програмите, да. Програмите в множествено число. Така, благодаря. Обявявам начало на гласуването. Цифрата се задържа. Прекратявам гласуването. Категорично е прието. За 218, против 52, въздържали се 18. Следващото и последно предложение беше да, към думата бюджет да се добави проекто бюджет. Моля за слайд.
Така, обявявам начало на гласуването. Я ще дам думата. Моля. Така, прекратявам гласуването. Резултатът е категоричен. 196 за, 67 против, 29 въздържали се. И последно по дневния ред, трябва да го гласуваме анблок с направените и гласувани поправки. Моля за слайд. Процедура от архитект Аврамов. Има, направих предложение, вие го цитирахте, точка по точка да потвърдиме точка 2, 3, 4 и 5. Добре. Така, има процедурно предложение. Дали ще бъде прието то, ще решим с гласуване. Моля, за слайд, приемане на процедурно предложение от архитект Аврамов да се гласуват. Няма нужда от цялото да се пише, но знаем точка по точка за стенограмата. Отхвърленото предложение да се върне за гласуване точка по точка. И как да не е вярно? Така, имаме ли слайд? Точка по точка, дневният ред, точки 2, 3, 4 и 5. Не е момент, не гласуваме това. Има предложение, подлагаме го на гласуване. Така, гласуваме дали да се върнем да гласуваме 2, 3, 4 и 5, една по една. Моля, който... Обясни, няма, не работи този микрофон. Може... Извинете, адвокат Милчев обясни, че дневния ред не може да се допълва, но може да се намали. Това нещо може да стане единствено, когато гласуваме всяка точка от дневния ред по-отделно. Като започнем от първа и стигнем до шеста. Добре, нека да гласуваме това, което беше дошло по-рано и ще върнем към този въпрос. Моля, открийте гласуването, който е за да се върнем и да гласуваме точка по точка 2, 3, 4 и 5. Първа не е включена, защото мина вече. Да гласува. Който е за да се върнем, да ги гласуваме точка по точка. Така. Активизирахме се в гласуването. Само секунда, устройствата къде са, които трябваше да са запечатани с списъците? Да. Комисията по регистрацията, моля, да. Комисия по регистрацията. Устройствата са преброени, които не са раздадени и са оставени на едно място. Ще помоля да ги донесете тук, да. Така, прекратявам гласуването. Да, сега ще ги донесем. Приема се процедурното предложение, моля. Така,
Сега. Така, връщаме се в изходна позиция. Прекратявам гласуването. Приема се процедурното предложение да вървим точка по точка. Сега, първа точка мина. Мисля, че няма смисъл да си губим времето с гласуване. По втора точка, архитект Бакалова иска да каже нещо, но ще помоля за съвсем кратко. Да. Колеги, миналото общо събрание гласува една единствена програма на ресор практика. Тъй като падна кворума, не се гласува програмите на ресор нормативи и на ресор квалификация. В момента не искате отчети, да и ние ще предоставим такива, но на практика това не са погласувани план програми с санкция на общо събрание. А точка по точка през управителен съвет сме правили предложения, за да можем да изпълним каквото и да е на разписаните програми. В момента за точка 2. Ще стартираме 2018 без план програми, ако вие решите тази точка да отпадне. Какво ще правят ресорните зам-председатели, комисиите, какво ще отчитат на следващото събрание, ако няма санкция за план програми? Така, благодаря. Подгответе слайд за приемане на точка 2. Да, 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 разбира се. Аз имах също така доста и като гледам пълната зала, мисля, че хората са тук с желанието да вършат работа по същество. Така, слайд за приемане на точка 2 по дневния. Да, да. Добре, откривам гласуването. Секунда. Архитект Даскалова, точка 2. С промяната за проекто бюджет ли да гласуваме? Еми, да, а вие казвате приемане на точка 2. Да. Еми тя е съществуващата, която ни е подадена. Не, не, нали гласувахме промяната вече, тя е валидна. А не, тогава я изпишете така както трябва. Това е приемане на план програма за 2018 година за дейността и проекто бюджет на камерата за 2018 година. Добре. Всеки член на камерата, който е тук как делегат, представлява зад гърба си 10 души делегат, други членове на камерата. Ние получаваме сега тези неща, никой не е запознат. Редно е наистина това да бъде разглеждане на бюджета и на план програмата, да си изкажеме мненията, да запознаеме нашите колеги в страната и тогава да ги гласуваме на така редовното събрание. Е, то вече е факт. В смисъл, ние променихме думата проектобюджет. Нали, за това става дума. Да. Точка 2 с направената промяна по-рано гласувана. Да. Добре. Ако иска да допиши, моля се в слайда с гласуваната промяна. Така, откривам гласуването. Който е за точка 2 да остане в дневния ред и да бъде представена с проектобюджет, не с бюджета, с проектобюджет, моля да гласувам. Прекратявам гласуването. Резултатът е 191 за, 81 против и 24 въздържали се. С това точка 2 с направената промяна остава в дневния ред. Точка 3. Приемане на изменения и допълнения в устава на КАП. Смоля за слайд. Точка 3. Приемане на точка 3.
повтори... Архитект Червеняшки, заповядай. Може ли архитект Аврамов да си повтори искането, защото в предната точка, във втора, която гласувахме, неговото предложение беше да отпадне, а да. Вие давате решение да остане. Добре... Не, не е наполовина пълно, наполовина празно е, да. Така, откривам гласуването. Моля, който е за точка 3 да остане в дневния ред, моля да гласува. Прекратявам гласуването. 180 за да остане, 99 против, 24 въздържали се. Приема се. Точка 4. Приемане на концепция за законодателството в областта на устройственото планиране, инвестиционно проектиране и строителството. Моля за слайд. Така, обявявам гласуването. Започване на гласуването. Моля, гласувайте. Прекратявам гласуването. Приема се. 211 за, 77 против, 20 въздържали се. Така, точка 5. Приемане на обща концепция за прецизиране на условията, при които се получава званието архитект и се практикува професията. Моля за слайд. Така. Обявявам начало на гласуването. Така, обявявам, още има. Обявявам край на гласуването. Приема се за 161, против 123, въздържали се 25. Точка 6. Приема слайд за оставане на точка 6 в дневния ред. Да гласуваме ги точка по точка, както беше предложението. Всички точки ги гласуваме. Точка 6. Гласуване, приемане на решение на общото събрание на КАП. Така, обявявам начало на гласуването. Моля, гласувайте. Дали да остане точка 6?
Така, има още гласуващи. Обявявам край на гласуването. Резултатът е категоричен. 230 за, 33 против, 23 въздържали се. Точка 7. Дали да има в дневния ред точка 7 разни? Моля, гласувай слайд за точка 7. Да. Обявявам начало на гласуването. Така, обявявам край на гласуването. Остава точка 7 и последно гласуване по дневния ред, анблок на целия дневен ред за протокола, след което ще обявим обедна почивка. Моля. Така, колеги, който е... Направете слайд. Слайд, нов слайд, приемане. Е, добре, добре. Нека да го формулираме тогава, то понеже остана само първа точка, само за протокола. Гласуваме и първа точка. Тоест, решението е като другите. Точка едно само, че. За да сме изрядни на хартия. Така, обявявам гласуването. Има противници на юбилея на камерата сред нас, което е оригинална позиция, но... Така или иначе, след това ще се разпечатат кой как е гласувал и ще може да се наслаждаваме. Все пак сме в Габрово, столицата на хумора, така че... Това е последно гласуване, след което ще има обедна почивка. Колко минути? Колко минути? Пет минути обедна почивка. Първо предложение. Обядът е долу на долният етаж. Така, обявявам край на гласуването. Приема се и първа точка. С това дневният ред е приет. Благодаря. И започваме работа след... 30 минути, т.е. в един час. Добре, един час обедна почивка. Колеги, един час в 14.45 продължаваме. Благодаря.